Часове преди концерта на легендарните Scorpions в София, техният основател Рудолф Шенкер ще раздава автографи за най-големите си фенове по случай издаването на книгата Rock Your Life на български език. Естествено, нашата камера е тук, за да ви направи свидетели на това невероятно събитие. Останете с нас! Change the cold days for the sun.